Започна ли? Да. Да. Здравейте! Илза Малакян, приятно ми е. 25 февруари 2013 направих 28 години. Не се радвам много, вътрешно се смея. Така, пожелавам на себе си малко да съм егоистка, малко здраве, малко само. Добре, да много искам. Много здраве, щастие, радост, късмет в живота ми. Много любов. И най-вече работа и пари също така. Но не, първо място винаги са здраве, щастие и късмет. Така. Също това пожелавам в тройни, не в четворни, в десеторни пожелания ги давам в моето семейство, което много обичам и уважавам. Най-вече ще обичам, защото ме търпят през всички тези 28 години, които не са малко лека задача. Кажи за себе си, Вержи. И сега, поздравявам! Коя песен да изпея? Която искаш. И коя песен да изтанцувам? Която искаш. Кажи сега да ми предаде едно предложение, за да мога така хубаво да... Роклята. Както виждате, роклята е Ив Сен Лоран. Пролет лято. Много се кефи на нея. Предполагам, че вие се кефите. Вече виждаш ли? Ти си имала тази торта. Аз снимам тебе. Едната свеща клюнала прича на нещо, но няма значение. Няма проблем. Изгорих се. Замири се на смеско. Айде, духни свещичките. Да си пожелай нещо. Абсолютно. Но трябва да мисля да си пожелай, нали? Да. Докато не са разтопили останалите. Дигай то за това, да сме живи, да сме тук. Дигай то за това, на годините напук. Но най-вече Мартини. Where is your martini? Както казваш в рекламата на Джордж Клуни. No martini, no party. This is the martini, baby. The martini, baby! Така, друго. Поздравявам всички чалгованяци за една хубава песен на... Сега в момента ми дойде песента на Ивана. Водиме в някоя квартална кръчма. Какво ще кажеш да се напием и всички глупави клишета да разбием? Да полудем тази нощ. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Поне за малко да сме различни, да сме отракани, даже нетипични. Да полудем тази нощ. Има друга песен. Водиме в някоя квартална кръчма и поръчва и пи за мене и се избиза. Тя май тази избира същата песен, нали? Всичко живо да ни псува, от целувките ни бясно да ревнува. Бясно карай на червено. Какво друго да кажа? Какво друго да изпея? Кое искаш да ти кажа? Изорих се. Какво друго да ви изпея, хора? Не мога нищо да се сеща в момента. И все пак много се кефя. Готвно, а? Достатъчно! Благодаря ви много, обичам ви! Я сега се видя на какъв идиот по разговора.